за пореден път в нашата община ще се проведе конкурс за пойни птици Малинуа Ватерслагер. Надявам се всички да останем доволни от резултати, от организация и така нататък. Домакин на общината, представител от общината по въпросите за спорта и спортните дейности ще открие нашето състезание, което ще продължи 3 дни. Заповядайте, госпожо. Здравейте! Чест е за Поморие, че отново сме домакини след изминалото регионално състезание за Канари, Малинуа. Надяваме се това да стане, да се утвърди все повече като традиция. С голямо желание ние приемаме домакинството на такъв формат събития и мероприятия и се надяваме всички участници да останат доволни. От името на кмета на община Поморие, господин Иван Алексиев, поздравявам всички участници, както и домакините, и се надяваме наистина това екзотично събитие да стане като емблема на нашия град. Успех на всички и се радвам, че